възползвам само да благодаря на всички граждани, които ни подкрепят и ни помагат в нашата работа. Пожелая на всички общински съветници, новоизбрани, ползотворен мандат и нека заедно да направим така, че наистина Стара Загора да бъде едно по-добро място за живеене, в което нашите съграждани се чувстват все по-добре. Благодаря ви, успех на всички!